Успешната рецепта е добри партньорства, добри приятелства, качествен продукт, качествени услуги и това, което предлагаме да не бъде на всяка цена, а хората, които са тук с нас и не подкрепят, също да знаят ние какво правим. Ние се борим за всеки един изложител да получи най-доброто, всеки един посетител да има най-доброто съдържание. Преди малко отвън ме посрещна една дама и ме попита кое е кулминацията, хайлайта на това събитие днеска. И аз казах, вие сте хайлайта на това събитие днеска, всички посетители и това, което правим за вас. Така че, може би, това бих казал, че е формулата, с много работа отзад и много нощи, защото последните 10 дена работим до 2 часа през нощта, само да поемем обема на хората посетители. На времето, моят тъст, който вече не е сред живите и много ме помагаше да стартираме Digital for 2016 година, казваше следното нещо. На събитието човек идва да вземе точно за това, което е дошъл. И това ще вземе. Ако е дошъл да научи нещо, ще научи нещо. Ако е дошъл да прави контакт, ще направи контакт. Ако е дошъл да се скара с някой, ще се скара с някой. Ако е дошъл да мрънка, 100% ще го направи. Ако е дошъл да си блее в телефона докато слуша, ефектът ще е това, което той си е пожелал. Абсолютно това се получава и аз все още седа за тези думи и вярвам. Но виждам тези 900 човек са дошли да правят бизнес, контакти и да се запознаят с лидерите в бранша, а бранша сме тук ние всички заедно. Моето послание, което искам да поставя е: не спирайте да мечтаете. Това събитие беше мечта, тази аудитория беше мечта, тези хора тук бяха също мечта. Не спирайте да мечтаете и гонете да си сбъдвате мечтите. Една мечта, която сънувате и ставате с нея, тя е постижима. Ставайте и бачкайте здраво!